Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители! Показвам ви как да победите следващия бос в играта, а именно Cleric Beast. Пътуваме направо. Cleric Beast много лесно може да го победиме, като използваме Beast Blood Palette в комбинация с огън на оръжието. И по този начин ще го победиме сравнително бързо, уважаеми зрители. Правим едно силово атака тук. Не е нужно да го парираме. В комбинация с тези два елемента той лесно ще бъде победен, като, нали, съответно хубаво е да се избягват неговите удари. Защото ако се оцени боса, може да ви убие много бързо. Босът почти е убит. Пробваме го, той уязвим на огън. И това е всичко с Cleric Beast, уважаеми зрители. Надявам се, че клипчето ви е харесало. Това беше всичко от мен. Чао, чао!